Здравейте, заповядайте. То за момчето. Аз съм само за морална подкрепа. Нали? Добре, заповядайте. Сядайте тук. Те кърпичка носи? Нося, да. Тя ми каза, че има живач на магния. Да. Сячете. Това е такава кърпичка. Да. Ами няма значение. Сядай тук при мен. Седни при жена. Абе седни, не бой се сега. Добре, ще седна. Дай ми ръката. Ръката ми да. Чакай да го видя. Какво ти види сега? Чакай да го видя. Ама какво искаш да видя? Дали ти го донесе яйце? Да. Еми тогава какво искаш? Искам да си го видя за малко. Много интересен човек си, няма да работим по това. Защо? Защо? Дай ми го де. Я не нахалствай така. Добре, няма да нахалствай. Да не викнем сина да се разправяме сега. Добре, искам да го видя само. Ама какво искаш да видиш? Нали ти го донесе яйцето? Да. Тогава какво искаш да видиш? Имам ли живак, нямам ли? Като работим по тебе, тогава че има живак. Сега какво? Сега няма, така ли? Па няма, чакай сега. Добре, дай да го видя яйцето. Абе няма да ти дадем, аз се баха от тук да не викнем. Вие искате па нещо номера да ми готвите? Няма номера, дай ми яйцето. Няма номера да ми готвите. Добър ден. Добър ден. Здравейте. Познаваме се, нали? Държиш ли? Чакай, спокойно. Защо не искате да го пуснете това яйце? Няма да го пусна. Защо не искате да го пуснете? Защото не искам. Вътре вече има нещо, нали? Няма нищо. Хей сега я викни Красимири Косте. Я бързо ги викни. Няма да го пусна. Така. Нека да се разбереме. Защо не искате да го пуснете? Не искам да го пусна. Защо? Те така. Какво има вътре? Нищо не. Аз тогава защо не го пуснете да видим какво има вътре? Ела, Косте, бърже! Ела, Косте, да виж тук ще ми работят. Ние смятаме, че вие мошенничествате. И да мошенничество от тебе не мошенничествам нищо. Добре, пуснете тогава. Ние ще разберем какво има вътре. А защо няма да го Те пуснете? така няма да го пусна. Кажете защо. Не искам. Защо? Какво има вътре? Какво има? Има. Добре, кажете как вадите живака точно. С какво яйце го вадите? С какво си донесете с такова яйце го вади? А сурово или сварено? Сурово или сварено? Мая тук това. Да, не, аз ще извикам. Аз ще извикам полицията. Спокойно, изчакайте. Не. Защо дърпате така? Защото вие страхте, ще ги палим. Нека видам. Защо? Нема да видиш. Нека видам. Нема да видиш. Няма нищо. Посягате с брадва. Защо ми посягате с брадва? Защо ми посягате с брадва? Защото разбрахме, че всъщност вие мошенничествате. За това ли? Не мошенничествам. Ми докажете го. Нека да видим какво има вътре. Нема да го пусна. Нека да разберем какво има вътре. Нали по-рано видяхте? Сега какво искате? Какво видяхме по-рано? Ма сега, защо тормозите? Защо тормозите? Марш тук. Така. Къде го хвърляте това нещо? Бяга тук, че ти бе, майка да. Защото доказваме, че лъжете. Затова ли ще ми майката и ми посягат? Затова ли ми посягат? Отива и при лекари и това. И следвака е. Да, полицията вече е извикана. Полицията вече е извикана. Следвака е. Бяга тук, но се ти да може да заколя. Ще ме заколиш. Ще ме заколиш, така ли? Защо ще ме заколите? Къде е с бой? Защото ви хванах, че лъжите. Затова ли ще ме заколите? Хвърлихте го веднага вътре, нали? Защо го хвърлихте вътре? Остави. Когато искахме да докажем, че в кърпата вече е сложено нещо, което прилича на живак, най-вероятно не е, и тя успя да го измъкне от нас с борба и го хвърли в камината, искат да ни колят, да ни бият, ние извикахме полиция. Ще изчакаме. Ето, ще изчакаме. Тук ще изчакаме. Един възрастен човек с една брадва се опитваше да ме заколи, после взе нож и с него се опитваше да ме заколи. Вие сте нейн внук, нали? Да. Ами, тя изтегля живака от тялото на хората с яйце, това го знаете? Това го знам, да. Вие вярвате ли в това? Вярвам си честно. Да. Шо? Вие не вярвате? Да, имаше един начин да го докажем. И какъв е това начин? Това е черна магия, това не е живак. Не, какво и кажем повече. Ман това че... Бега, да. Тия възне се. Аре, чепи се от тук. И хората тормозят тук да са дошли да копали тирани. Защо и търсят и хората тук да дойдат? Защото ми посягаш с брадва.
Какво ти прави? Правите, мънем да ти изтрочим носо. Това ти прави. И да не се занимава. И аз си ебете майката тук, когато ти четем, си кире до тебе в коли. Обстоятелството така се стекна, че вече повече от месец живея при нея. Знам тази операция, която тя я върши, каквото и да говорите, че и били ръцете така, ръцете са изгърчени. Защото тя има биоенергия, която не знам, вие просто не искате да го А защо? Единствен начин, за да го докаже, беше да ни даде. Държала си така. Ами знаете ли, че тя, когато започне с това нещо да изтегля... Това не е сериозно, госпожо. Както искате, така го взимате. Можеше да отвори кърпата и да се види какво има в нея, нали? По колко взима? Кой каквото и да даде. По колко това. Кой каквото и да даде. Не, това не смятате ли, че не мога да се докажа. Нито вие можете да го докажете, можеше да се докаже, ако не го беше хвърлила веднага. Защо го хвърли веднага? Не, казвам ви, че защо го хвърли в огъня според вас веднага? Ти изпарения да се дишат вътре ли? Изпарения да се дишат? Не. Моля ви. Аз пред очите ми го е правила, бе, господине. Пред очите ми го е правила. На мен лично го е правила. Взима яйцето, поставя го в кърпата и сговаря. Как тогава ще сложи вътре? За какви изпарения? Очевидно има начин, по който го прави. А ако не беше така, просто можеше да отвори. Вие сте нещо страшно. Ами страшно сме, защото търсим истината. Затова сме страшни.